Здравейте хора, и това е 12-ти епизод подреждане на карти по отбори. Това е един от финалните епизоди, защото вече е към края. Ето го следващ, ето го тоя. Оставяме го ето тук. Ето го тоя. И ето го следващия. Оставяме го ето тук. Ето го следващия. Оставяме го ето там. Ето го следващия. Добре. Ето го следващия. Ето още един германец. Толкова германици, какво ще ги правим? Ето следващия. Ето го и той. Ето още един германец. Кой ще ги правим тези германици, бе? Ето го следващия. Ето го следващия. Който се казва Радо. Оставаме от тук. И ето го следващия, пак германец. Ето го следващия. Имаме го. Тук трябваше да подаря картите. Еми хора, ако ви хареса видеото, абонирайте се с камбанката и лайк. Чао!